Новото фамилно име е роман за шеметно израстване и разтърсващи душевни тързания. Елена е момиче с подчертан вкус към интелектуалните занимания, а Лила е надарена с необикновен ум и артистични заложби. И двете са близки като истински сестри. Но в книгата новото фамилно име пътищата на най-добрите приятелки се разделят, когато красивата Лила се омъжва за богат собственик на магазин, а Елена продължава своето обучение. За двете момичета, обаче, те първа предстоят много неочаквани събития и обрати, а животът ти на двете ще се промени безвъзвратно след една неочаквана любов и написването на една книга. Новото фамилно име е пленителен роман, който, както казва списание Лир ще остане като модерна класика, която ще се препрочита още много години.